21 семейства от наводнените села в Карловско остават без дом след бедствието и се нуждаят от настаняване. Това казаха от кризисния щаб на община Карлово. Тази сутрин заедно с армията и чиновници влизат да чистят домовете на пострадалите семейства, да помагат за възстановяването на дворовете и улиците в трите села. Става дума за служители от областните администрации на Пловдив и на Пазарджик. Към тях се очаква да се присъединят и техни колеги от други населени места в страната. Сега ще видим в Каравелово каква е обстановката. Ще включим оттам Благой Бекриев. Да, продължава разчистването. Добро утро, Благо. Добро утро от Каравелово. Точно две седмици се навършва днес от потопа в Карловско. Тази сутрин на помощ на местното население се очаква тук да пристигнат над 600 души държавни служители. Те са от различни институции. Чиновниците сами са избрали да станат доброволци. Те ще бъдат координирани от военнослужащите. А това, което виждате, е тежка техника, която влезе в коритото, за да почисти реката. Очакват се проливни дъждове следващите дни. До мен е подполковник Пейчо Генов. Здравейте. Каква ще е вашата роля днес и как ще помогнете в дейността на чиновниците, които разбирам, че идват от цялата страна? Здравейте! Организацията за деня е военнослужащите от 61-а механизирана бригада. Ще осигурят ръководството и контрола на държавната администрация. Разпределени са по улици, по обекти и ще започнем почистването, ще продължим по-точно почистването на къщите и дворовете. Има ли все още непроходими улици? Има част от улица непроходими, но се работи в тази насока. Днес най-късно, предполагам, ще бъдат отпушени тези улици. В какво точно ще се изрази помощта на държавните чиновници? Каква ще бъде тяхната дейност? Тяхната дейност, преди малко казах, те ще подпомогнат стопаните на къщите, да си разчистят къщите отвътре, отвън. С това ще приключи тяхната дейност. Колко военнослужащи и днес е на терен? Днес са 30 военнослужащи, но вчера бяха 280 военнослужащи. Това се направи с цел да не бъдат събрани на едно място повече от 200 човека, тъй като има много техника и хора на едно място и са предпоставки за инциденти. Огромните усилия на военнослужащите обаче не могат да компенсират липсата на достатъчно мал габарит на техника. До мен е кмета на община Карлово. Очаквате ли още такава техника да се включи и днес? Направили сме призив към всички общински държавни институции и към частни фирми, които имат желание да помогнат. Трябва ни малогабаритна и средногабаритна техника, защото виждате, че в дворовите на хората има наноси по метър, метър и половина. Разкажете ни щетите до момента. Колко са? Два доклада подадохте до Междуведомствената комисия по бедствия и аварии? Щетите до момента, преди проектиране, защото след проектиране ще имаме абсолютно точните до стотинка стойности, са над 72 милиона лева. Но нещо друго искам да ви кажа. Парите в случая, като пари, не ни вършат работа. Но хората разчитат на тази помощ. Кога могат да я получат? Това е щета върху общинската инфраструктура. По отношение на щетите на частните имоти, ние сме ги описали и внесли в Междуведомствената комисия, а тя ще си направи нейните оценки. Ще ви кажа само, че имаме и юридически лица пострадали. В Дъбен е една от фирмите, която има леярна, оранжерията, консервен завод и така нататък. Всичко е в Междуведомствената комисия. И нещо много важно. Доброволците са добре дошли, ние ще ги посрещаме, ще им осигуряваме фронт за работа. Но най-важното е, че държавните институции, това са Министерството на отбраната, това са държавни фирми. Които са тук на място. Моля да ми отговорите на финала. Обявихте банкова сметка за набиране на средства в помощ на хората. Колко са вече постъпленията? Нека да си довърша мисълта. Най-важното е взаимодействието между държавата и общината. То е на лице благодаря на държавните институции за бързата реакция и за работата, която ни остава да свършим. До момента по сметките ни са постъпили 604 000 лева. Във вторник на сесия на Общински съвет ще изберем Обществен съвет, който ще извършва разпределението на тези средства публично, открито, до стотинка.
Добре, благодаря ви. Само да кажем, че и днес кипи усилена работа тук на терен. Сами можете да се убедите, върви разчистването с пълна сила, а в понеделник започва и изплащането на еднократната помощ от държавата в размер на 375 лева. Хората ще могат да я получат или по банков път, или в пощенските клонове по места. Това е за сега ситуацията в Карловско. Благо, благодаря ти. Две седмици по-късно картината изглежда все така кошмарна и то в момент, в който се очаква и влошаване на времето и още дъждове. Валентин Чамбов е тук, заместник министър на земеделието. Здравейте! И добре част утро. От тази междуведомствена комисия, която толкова често споменаваме във връзка с оценката на щетите, ще кажете и за парите, обаче още техника трябва. Ами добре, може ли да бъде осигурен? Първо от техниката... Да. Тъй като стана въпрос за малогабаритна техника, направени са разговори с Националното сдружение на общините в Република България. Оттам имаме обещане, че ще бъде разпратена тази информация. Това е искане да ни бъде предоставена, да бъде предоставена в Карловската община допълнително техника, малогабаритна. Едрогабаритната тежката техника вече е доставена, има от различни фирми и от държавата е предоставена. Тя е необходима за корекциите по реката, по деретата, но тази, която е за улиците, ще бъде потърсена и се надявам, че тъй като в страната има достатъчно такава техника, ще бъде осигурена тази техника. Защото вчера гледах репортажи, хората казаха работна ръка има, ръце има да работят, обаче ни трябва още техника. Смятате, че ще бъде осигурена по отношение на парите? Идват студени дни вече. Хората кога ще могат да разчитат наистина на средства, било от държавата или по европейска линия? Разбирам, че и през фонд Солидарност могат да бъдат получени средства. Така че да се започва... За еднократната помощ вашия репортер обяви. Да. Това, което комисията вчера одобри като проектна документация и средства по тия проекти, беше за около 30 милиона, 10 от които са за община Карлово, основно за община Карлово. Има малки суми за община Калояново и община Марица, които също са засегнати от тия бедствия, но около 10 милиона са така директно насочени към община Карлово. Около 15-20 проекта са, които частично ще бъдат финансирани, тъй като са поетапно финансирани. Някои от тях са много скъпи проекти, които не могат към момента веднага да бъдат задоволени целите суми. Ще бъдат задоволени първите етапи от дейностите. Те са свързани с изграждането на улиците, корекциите на деретата, мостове. Така че, както каза и кмета, вероятно сумата ще не бъде над 70-80 милиона, но към момента сме осигурили 10 милиона от тази комисия, които ще бъдат предоставени. Още сега протоколът ще бъде представен в Министерски съвет и ще бъде търсено максимално бързо финансиране. А за къщите на хората, които имат нужда от укрепване или които пък изобщо ги няма и семействата са без дом, ето... На следващия етап гражданите трябва да се подали, комисията да минава да описава техните щети. Тези сведения, тези протоколи ще дойдат отново в комисията, ще направи отново преценка и на следващото заседание е възможно да бъдат разгледани техните искания, така че да бъдат увъзмездени тях, те да бъдат така. Тоест, да получат времето... седмици, месеци, как... В първи удобен случай, когато има готова конкретна цифра, готови конкретни проекти да бъдат извършени такова плащане и те бъдат представени в тази междуведомствена комисия, ние ще се съберем и ще ги разгледаме. Добре, защото идва зима. Затова питам. Кажете по отношение на незаконната сеч, направихте проверки, не знам колко са, не знам дали те са приключили вече или продължавате да проверявате от тук нататък. Няма незаконна сеч установена. Така ли? Никъде никакъв проблем с незаконна сеч? Към момента сме проверили около 90 сечища. На терен са около 3-4-5 екипа горски инспектори всеки ден. Проверките продължават и към момента. Тези проверени около 90 сечища, имаме 3 наказания. Няма незаконна сеч в открита, т.е. цял масив да се сече незаконно, но нарушение има. Наказанията за какво са нарушенията? Неправилно складиране, не на определените места, единично отрезани дървета без марка. Като цяло няма съществени нарушения при извършването. Такива нарушения не могат да обяснят потопа, не могат да се смятат за съпричинители. Нямаме такива данни, точно така, нямаме такива данни, които да сочат, че извършените лесовъдски мероприятия в горските територии са причина или са допринесли за повишили се влиянието на водния отток върху населените места. Добре, а някъде попаднахте ли на сеч, която е законна, Обаче пак е неправилна. Не, точно обратно. Аз тези сечите, които посетих, там, където е извършена сеч, гората е възобновена и е в отлично състояние.
Тоест, лесовските мероприятия са изведени добре. Това, което аз посетих, сега чакам окончателния доклад от колегите, които са на терен. Тогава ще дадем по-пълна информация. Природозащитници, слушам, казват, че се намира начин да се нарушават правилата, дори и когато става дума за напълно законна сеч. Сече се, например, количества над позволените, правило се на всеки един от етапите, превишения за ползване, скриване на количества дървесина, такива нарушения установихте ли? Не сме установили. Бих препоръчал, когато кредитирате думи на така наречени природозащитници, първо да проверите те какъв бекграунд имат, какво образование имат, какво им дава правото да подправят такива обвинения към лесовъдите. Какво казвате сега? Не се правят такива неща, така ли? Точно не се това сече казвам. Над... Казвам, че всичко, което се прави в Българските гори е по закон и по наредбите, които регулират тези въпроси. Добре, остана ни минута до края на разговора. Кажете, моля ви, защо няма дърва? Защо хората не могат да си купят дърва за огрев? Къде изчезнаха дървата? За цените още не говорим. Там друга тема е. Първо да кажем за дървата в тези населени места, тъй като към момента има около 1000 кубика извадени на определените от кметствата места, които ще бъдат предоставени безвъзмездно. Говорите за тези от разчистването. Тези от разчистването. Да. Те са почти 1000 кубически метра. Те ще бъдат предоставени безвъзмездно на от името на кмета към населението, което ще мога да ги ползва за отопление за зимата, както казахте, зимата наближава. Да, това е в тези райони, а иначе... Така, за другите дърва за огрев, които ние сме предвидели за местно население, тази година сме предвидели 330 000 кубически метра повече от предходната година да предоставим на населението, но въпреки това се наблюдава известен недостиг, тъй като знаете, че високите цени на газ и други енергийни носители принудиха част от гражданите да преминат отново към дърва, което оказва натиск върху пазара на дървесина. Търсенето е по-голямо, така ли? Изнасяме ли? Не изнасяме големи обеми дървесина, така че това не може да бъде проблем на пазара на дървесина в страната. Добре, благодаря ви. Валентин Чамбов, заместник министър на земеделието. Сега новините.